Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Гилян Маринов. Не вярвам да се очаквали някой друг тук. А днес искам да си поговорим за една тема. Мисля я от много време като концепция. А именно, как да построим един небостъргач в бизнеса. Първо искам да ви обясня защо казвам небостъргач и какво визирам, когато казвам небостъргач. Ами най-вече това е голяма сграда, която всички познават и която има огромен капацитет помещение, то помещение, било то с каквато и цел да е. Тя е огромна сграда. Всички я виждат, всички я познават, всички се радват. Това, ако говорим за бизнес, би се превърнал в нещо като голям бизнес, познат на всички, на практика без конкуренция. Сега, може би. Реално идеята да сравня бизнеса с небостъргач е факта, че много хора когато стартират един бизнес или когато го развиват, те мислят така все едно се строят къща. Чакай да видя как е къщата на другия. Искам такава къща, обаче искам моята къща ери какво си, ери що си. И ако погледнете а, един пейзаж на град, където има квартали за живеене с много къщи, има и небостъргаче, много бързо ще се дадете сметка, че това, което са къщите, а, никой не ги знае. В смисъл, първо едва се виждат, второ, а, те, как да кажа, не може да кажеш някой, който не е от града. Сеш ли се оная къща на Бай Тошо, точно след нея първата пресечка в дясно, там ще чакаме. Коя е къща на Бай Тошо? Те да знам. А, обаче, ако кажеш, сеща ли се примерно за Empire State Building? Сеш ли се за Световния търговски център? такъв тип сграда. Всеки знае къде е. На две пресечки съм там. Окей, дори да не разбереш точното място, много ясно ще бъде как да стигнеш там с кола, къде да паркираш или с метро или с каквото и да е, защото е нещо, което всеки познава и се вижда отдалеч. Но когато ти стартираш един бизнес или се готвиш да стартираш или вече си го стартирал, но го развиваш, все едно имаш къща, не ме разбирай погрешно. Къщата има функция и си я върши много добре. Функцията на къщата е да има къде да живееш. Да има достатъчно пространство, да има различни помещения, да бъде комфортно, уютно, топло през зимата, хладно през лятото и така нататък. Ако една къща е сравним с един бизнес от същия размер, това е бизнес, който ти дава достатъчно, за да можеш да изхранваш себе си, семейството си и а, служителите, които работят с теб. Но когато се прецелиш в това да създадеш един небостъргач, да построиш един небостъргач, всичко се променя. Обърни внимание как почти няма два еднакви небостъргача. Да речем, имаше два еднакви, но за съжаление вече ги няма. А, много рядко има два еднакви. Съответно, всеки един е построен индивидуално и уникално, за да има а, способността да изпълни определена цел. Uh, за да бъде на ключово място, за да има определен дизайн спрямо светлината, спрямо. Ако се интересувате дори минимално архитектура, ще разберете, че не става въпрос за това колко квадрата на колко квадрата да бъде една стая, uh, а много повече. Там изчисляват светлина, ъгъл на слънцето, как ще изглежда от 2 км, как ще изглежда от 20 км, как ще изглежда, когато си отдолу. Uh, трябва да изглежда винаги внушително. И когато ти мислиш за бизнеса си по този начин, би започнал по много по, с много по-различна стратегия, отколкото ако мислиш за бизнеса си като за къща. Ако мислиш като за къща, дори нямаш нужда от основи. Основите ти могат да бъдат 50 см, колкото да, да е хваната къщата за земята. Обаче, когато мислиш за небостъргач, проектирането, полагането на основите, цялата тази работа преди въобще да се издигне нещо над земята, е много време, и много усилия. Там трябва сериозни основи. А, всички може би сте гледали в YouTube видео, когато има земетресение или вятър, дори как огромните сгради и небостъргачите се клатят, но не падат. Това става, защото имало много, много работа по проектирането. Много, много работа а, с изчисление на рискове. Нещо, което често хората, когато стартират бизнес, пренебрегват. Много работа под нивото на а, повърхността, под повърхността на Земята. И това всъщност е в пъти по-важно, отколкото това, което се вижда над повърхността. Всички сте наясно, че да си поставиш за цел построяването на един небостъргач, да стигнеш до 15 етаж и той да падне, би било огромен провал. Не за небостъргача като цяло, а ти като ти като цяло няма да си намериш клиенти да си да построиш дори колива за тях. А, та, когато мислим по този начин, първо, ние изчисляваме много повече риска. И как превентивно да направим така нещата, че да избегнем риск. Второ, когато ние работим в основите, а, ние разбираме важността на това време на този период. Няма как да го претупаш. Това е най-важното нещо. Няма как да го претупаш. Могат да бъдат основи, концептуални основи. На база характер, на база принципи. Могат да бъдат основи на база приходи и разходи. Много аспекти можем да разгледаме, а, когато мислим за нещо подобно. Но замисли се. Има една приказка за трите прасенца. По търсетия, няма да ви е разказвам от това видео, но същата е работата ще отнеме много повече време. И в много случаи това, което ще се случи, е ти да работиш и да не виждаш резултат от тази работа, защото нищо не се вижда на повърхността. Това на мен ми се случва постоянно. Прибирам се вкъщи и жена ми ме пита, как беше деня? И аз казвам, тъпо. Какво означава тъпо? Не че, не, че не съм работил, не, че не съм бил продуктивен, Просто се чувствам непродуктивен, защото не съм видял някакъв резултат. Не съм видял нещо над повърхността. И ми изглежда, все едно този ден е загубен. Идва следващия ден и се налага да върши същия тип работа. Но минават няколко месеца и си давам сметка за важността на тази работа и каква стабилност тя ми е създала за в бъдеще. Записвам това видео в момент, в който. Буквално виждам резултатите от много месеци, дребнава работа, досадни задачи, дреболии, които ги върша, защото просто трябва да се свършат. Не е част от страстта ми, но трябва да ги свърша, трябва да подредя това нещо, трябва да проектирам това, трябва да подредя този файл, тази таблица, която изчислява автоматично нещата. Въобще не ми се занимава с това нещо, обаче това е основата. И когато започнем да работим наистина с този проект всичко тече като рекичка. Всичко си има място, откъдето минава. Проправя си път. Не спира. Това се случва и този гаден експириенс да работиш и да имаш чувство, че нищо не постигаш е нормален. Записвам това видео специално за вас, хората, които сярате, работите и чувствате това нещо вътре в себе си. Абе, аз днеска се спуках от работа, обаче нищо не направих. Не, не че нищо не си направил, просто си поставил още основи. Измислил си още повече стабилност. Създал си, постелил си на меко, така че всичко след това да си дойде на мястото. И ако ти мислиш по този начин, има и други аспекти на тази стратегия и на тази психология. И то е, че много по-бавно израстваш. Колкото по-бавно израстваш, толкова по-стабилен. Отново, стабилност. Толкова по-стабилно израстваш. Замислете се за всички тези ваши познати или хора, които сте виждали и сте се чудили как толкова бързо са израснали. Но не след дълго си казвате: Уф, този падна и се удари много силно, защото падна от високо. Израсна прекалено бързо, но падна от високо защото нямаше стабилност. Или този стартира и веднага му се разви в бизнеса, защото имаше кой да му дари едно рамо от финансова гледна точка. Но не след дълго си проличава, че този начин на стартиране е нестабилен. И идват моментите, в които пада. Всичко това нещо се сгромолясва. Не винаги, но в по-голямата част от случаите това нещо се случва. Друг аспект на ситуацията. Ако ти се стремиш към това да построиш небостъргач, ти няма да гледаш къщите на съседите ти. Няма да гледаш този как си е направил гаража, а онзи как си е направил градинката. Ти ще мислиш out of the box, защото ще си наясно, че този бизнес, който създаваш, не е възможно да го създадеш по шаблона на Бай Ставри, защото Бай Ставри просто е създал нещо, в което да живее и да му е комфортно. Ти искаш да създадеш нещо, в което да се помещават 150 бизнеса, и целият свят да познава тази сграда. Това нещо не става бързо, това нещо става с много работа, много търпение и много задколисни усилия. Тези задколисни усилия ти създават това чувство, което аз ти описах. Чувство на непрогрес, неуспех, бавно, нищо не се случва. Но когато стигнеш до нулата, до повърхността и започнеш да градиш само стоиш, гледаш и се радваш как всичко си идва на мястото. Ама защо ви го обяснявам по толкова сложен начин? Вие не сте ли играли тетрис като малки? Не си ли спомняте как всяка фигурка, която идва, ти не я слагаш а, толкова, за да изравниш реда сега и да спечелиш някакви точки, а я слагаш така, че след още две-три фигурки, ти да удариш цели три реда наведнъж. Сещаш ли се, ако си играл тетрис? Да, виждаш, че можеш да сложиш фигурката така, че веднага да удариш един ред, но след това ще е по-трудно да намесиш следващите фигурки. Особено когато виждаш каква е следващата фигурка. Така че строиш така, че по-дългата част да стигне надолу и след две-три фигурки всъщност да удариш два-три реда. По същия начин трябва да мислиш за бизнеса си, ако целиш нещо подобно. Има хора, които стартират и си казват, защо не мога да бъда като Долча и Габана. Буквално имах разговор с човек, Стигнахме до там, до просто разговор, защото аз не поех ангажимент към него, тъй като той създаваше фланелки а, от изключително качествен памук и искаше да ги продава на, на цените, на които се продават Гучи, версачи и т.п. И си казваше, защо Чичо Пиер от Германия да не плати за тази фланелка, тази висока цена, при положение, че е от още по-качествена материя. И аз се опитвах да му обясня, че да, материята е по-качествена, но никой не те знае, ти нямаш история, нямаш основа. Няма как да ги продаваш на тази цена и още по-малко с сайт, който той не че струва 50 лева, той не струва нищо, защото си го направил сам и е очевидно, че не работи. Той ми каза, ма как? Той е практичен, той работи. Аз си го направих, обаче работи. Записах му видео и ме го изпрати, как този сайт, ако го отвориш на друг браузър, се вижда съвсем друго нещо. Ако искам да си купя нещо, не ми позволява да си го купя. Нали? Просто от всякъде има дубки от всякъде основата куца. Така и не започнахме да работим заедно, защото лечеше се, че този човек не иска да инвестира в една качествена основа, за да може един небостъргач евентуално да бъде стабилен. Съответно, как аз да поема ангажимент към него, да продаваме все едно и това е един небостъргач. Няма как да стане. Аз не поемам такива отговорности няма никакъв смисъл в това да му кажа да, да печеля пари в продължение на 2-3 месеца, да не се случат нещата и той да каже отказвам се. Защото той ще откаже. Това го знам. Колко пари спечеля? И колко нерви трябва да вкарам в това нещо, този човек да бъде доволен, като в крайна сметка той няма да е доволен, това няма да е на бустъргач. Докато виждам други хора, които ако ги погледнеш си казваш, абе т.е. едва сега започва. Обаче, ако анализираш всичко, което прави, Уебсайта му, продукта му, текстовете на сайта му, снимките му, цялата му маркетинг стратегия, която дори още не се е завъртял колелото, той дори още няма продажби, обаче се казваш, е това нещо вече работи? Просто хората трябва да разберат за него и този човек има бизнес, който няма какво толкова да му се випа. Той всичко го е построил с една стабилна основа. Той има шанса да построи небостъргач. Така че, когато си мислиш, било то за това да стартираш нов бизнес или за това да развиеш, да разшириш вече съществуващия бизнес, мисли за това как би построил един небостъргач, в какво би се фокусирал, какво би загледал, къде биха били слабите точки и започни да работиш. Работи, работи, работи. Когато дойде този момент на това чувство, че нищо не се случва, просто се опитай да го игнорираш и продължи да работиш. След броени дни ще видиш резултати от това нещо, което правиш. Това е така. Винаги е така. И само тези, които успеят да минат през този филтър, ще се радват на това, което се вижда над повърхността тези, които не преминат през този филтър и нямат търпението да видят нещата над повърхността и затова ги претупат всичко останало, радостта им няма да бъде дългосрочна. Повярвайте ми, нагледал съм се на такива истории. Окей? Okay? Е, приятели, това видео беше доста концептуално. А, исках да ви замисля за това нещо, защото вярвам, че много хора са почувствали това, което аз от време на време чувствам, че нищо не се случва. Обаче минава малко време, поглеждаш и си кажеш, а стил е, това работи толкова добре. И на всичкото отгоре си даваш сметка, че нямаш конкуренция. Защото си ги задминал. Защото ти си се фокусирал върху основите, върху стабилността. Те могат да опитат, могат да направят реклама, могат това, могат това. Къде ще бъдат след два месеца? Могат да те копират. Колкото си искат да копират. Как някой ще изкопира основите? Някой може да изкопира дизайна на сградата, прозорците, формата. Ама основите само ти знаеш какви са. Надявам се, ти е било полезно това видео. Ако е така, сподели го с някой приятел, който има същия менталитет на предприемач, иска да строи, иска да надгражда, иска да развива бизнес, но ти му мислиш доброто и искаш да, да развие стабилен бизнес. Изпрати е му това видео, за да го изгледа. Окей? Okay? Ще се видим съвсем скоро в следващото или нови срещи. Чао!